че е напреднал в общуването. Той ми се завише много. Иле? Сега да видим как към тебе ще е. Откъде е това? Ще ти кажа. Арес? Арес? Йоа, милечка. Йоа. Завърши. Страхлив е. Добре, така. Дай да видим сега към тебе как ще реагира. Ама спри. Тикам, че мене ме е много страх. Не, скрутил се. Ако ги храниш, мали са това много топи ледовете. Защото то почва да разбира, че е зависимо от тебе.